Аз съм почти готов. Трябва само и аз да видя какво ще взема в моята раница. И нека да тръгваме. Гледай само да не забравиш нещо. Взимам си спортните обувки и да тренирам с тях. Ще ги сложа в този клик. И в куфъра ще ги предера. Джапанците и тях. Дейда да остава в колата багажа. Капака е заключен. Трябва да иде да отключи багажник. Ученико, айде да качваме багажа и да тръгваме. Колкото смокини си убрал, стигат толкова. Нашия човек го оставяме тук да пази школата. Айде, тръгваме. Човек на път се чувства наистина като истински човек. Хайде да тръгваме. Чудесно ще се изкараме. Сега вече тръгваме към хотела. Мисля, че пристигнахме. Ние да видим дали е хубаво. Ао, чудесно място. Да, наистина тук страхотно ще си починем. Какви тежки чарти. Сложа тука. Ох, и да разпъвам багажа, да видя тук хубаво, колко неща сме взели. Нашият приятел ученика ще го оставяме. Все пак трябва някой да стои и да гледа школата. Ха-ха-ха. Нали така?